Приятели, добър вечер, въпреки че сме през деня, записвам разговор с, провеждам интервю, да го кажем така, с Кристиян Шкварек, който е кандидат в листата на ВМРО за изборите за Европейския парламент, които ще бъдат тази неделя. В кръга на шегата го казвам, това е безплатен формат. Единственото, което може би се брои за платено, това е една чаша студена вода. Пих една чаша студена вода. Много е важно да се каже, не сме плащали. Да. Нито пък аз съм плащал за този разговор. Да. Извън шегата. Често съм бил критичен към консервативните среди, да го кажем така. Дори съм ги наричал комсомолци. По отношение на някои така масови прояви във Фейсбук основно. Извън моето разбиране, че Фейсбук сякаш по-скоро вреди на нормалния политически диалог, ми се иска да, как го кажа, да... Айде, няма да говорим за това. Това очевидно, нали, е така в рамките на шегата го ползвам. По-скоро, отколкото като наистина нещо твърдо така убеждение, което имам. Но нека започнем разговор от там. Крим. Чий е Крим? На Украина. На Украина. Тоест, да приемам ли, че вашата лична позиция се различава от позицията на преобладаващото количество политически субекти и личности политици, които се определят като патриоти в България и които по-скоро смятат, че проблема с анексията на Крим е... няма проблем всъщност. Той присъединява се към Руската федерация след легитимен и законен референдум. Ако... Утре в резултат на това, че патриотичните сили, включително да речем тази, в чиято листа съм в момента аз, вземат властта в България, един неблагоприятен, примерно извън НАТО, вече една неблагоприятна анкра извън НАТО, каже, ето има ни фашисти или нацисти в България, в българското правителство, трябва да пратим подкрепа, оръжие и така нататък на Кърджали и на турците в България да се отделят и да се спасат от тези нацисти. И те се отделят с война и после биват анексирани към Турция. Това дали би се приело като от българските патриоти и националисти, каквито съм и аз, какъвто съм и аз, като легитимно. Защото тези хора са решили сами на референдум, наречем в Кърджали, да се присъединят към Турция. Ами не, България има своите суверенни граници. От 17 век, от края на 30-годишната война, от Вестфалския мирен договор, суверенитета на държавите, независимо колко са големи те и какъв ранг имат, де-факто ранговете, империи, кралства и така нататък, княжества изчезват и се Вестфалска система казва, че всички държави са суверенни, независимо колко са големи или малки. Независимо дали една държава е миниатюрна като България или малка като Украина в сравнение с Русия, тя има граници. Това е положението. Ако аз искам да запазя границите на своята си държава, такива каквито са в момента на България, най-малкото толкова малки, искам и да ги увелича, но окей, това е друга тема. Аз трябва да призная, че тази територия в Украина беше взета на сила и това не е легитимно, тъй като иначе се отварям просто към възможността да ми случи също нещо на мен, на моята страна. Разбирам, добре. Тоест да приемем, че утре сутринта, не утре, но на 27-ми, в понеделник сутринта, ако Кристиян Шкварек се събуди като евродепутат, той ще в своите политически действия ще подкрепя най-малкото запазването, дори и засилването в някои отношения на санкции срещу Руската федерация. Точно това ме питаха последните няколко дена и аз изказах следното мнение. Аз преди две години имах един дебат в телевизия с един мой познат Никола Филипов, икономист, относно санкциите срещу Русия и защитавах това те да се запазят и да станат по-силни. Неговата теза беше като икономист и финансист, че в момента санкциите така построени, както са към този момент, извършват краткосрочна щета върху руската икономика, но дългосрочно помагат да стане по-устойчива и по-независима от теза. Това е тезата и на Путин. Следователно, моята позиция е следната. Трябва да има такива санкции срещу Русия, които действат, които работят за това, евентуално да се предотвратяват бъдещи подобни анексации. Ако сега ще действат и не са прави тези икономисти, които казват, че им помагат да го сочен план, значи съм подкрепям сегашното. Те не са, между другото, само свързани с анексията на Крим, да речем. Те са свързани с нарушение на човешките права, диктатура и така нататък. Кръга, престъпния кръг, така организираната престъпна група около, икономическа престъпна група около руския президент Путин. Има разследване журналистически в тази посока. Вие като публично лице, общественик в някаква степен, политик, млад политик, приемате ли тези разследвания за достоверни, да го кажем така, с голяма степен на кредибилитет?
Говоря, примерно, за разследването на Инсайдър, свързани с... Не съм ги разглеждал лично, в смисъл сега това ще... Скрипала е най-яркия пример. Ще да звучи супер сигурно такова сено си измъквам, обаче съм напълно искрен, че не съм вътре влезнал, не съм ги разгледал тези такива. Аз не съм благоприятно настроен нито към Путин режима, нито към Русия, да. Но не съм ги разгледал, за да ви кажа да, 100% има така и са убивали хора и не знам си какво си. Мен не ме кефи, аз съм зле настроен, но не мога да кажа в момента да изградя тази теза, която повечето хора, да речем, в твоя кръг могат да сенат и да говорят 2 часа Путин какви престъпления извършва и колко голям враг е, най-много, защото се интересувате повече от това нещо. Аз съм чувал между другото една такава теза, може и да греша, от хора от средите на консервативно мислещите граждани български, да го кажем, че съвременният български консерватизъм има отношение към Русия в тази рамка. Руският консерватизъм е окей, дотолкова доколкото не става дума за техните така имперски амбиции, нека го кажем така, и българския в този смисъл е допустимо едва ли не да се родее в някакъв смисъл с руския патриотизъм, с руския национализъм, дори ако щете. Съгласен ли се с една такава теза? И ако да, в каква рамка, и ако не също, защо не? Да, това е интересен въпрос и трябва да мислим в каква гледна точка да го разглеждаме това, тъй като когато да речеме имаме общи битки срещу... Примерно на Запад има една в момента огромна вълна срещу национализма изобщо като идея, изобщо дори патриотизма, дори идеята, че трябва да съществуват етнически нации и така нататък. Когато аз приносен на една маса срещу такива хора, до мен да има руски националист или руски патриот, който е защитава същата позиция, че трябва да има национализъм и патриотизъм в една страна, ще ме постави в неудобното положение да се съгласа с един такъв човек, който примерно от страна, която аз, към която не изпитвам много хубави симпатии. Така че не мога да кажа, че аз никога и категорично винаги би бил против руските националисти и патриоти. Мога да си представя ситуация такава академична, примерно, като спориме срещу някой интернационалист или културен марксист, тогава да, бих подкрепил. В повечето случаи руският патриотизъм и национализъм, според мен, няма как да бъде изкоренен от империализма на Русия. В смисъл, когато държавата им е създадена по този начин и тя еволюира по този начин, тя е част от нея. И е просто много трудно да изкорениш руски як такъв империализъм и към Балканите, и към Източна Европа. Да, той наследствено се предава през обществените строя. Той не само общество, буквално географски, аз съм чел такива анализи геополитически за това, че просто намирайки се на източния фланг на северноевропейската равнина, те географски, буквално геополитически, трябва да търсят винаги изтласкване решение на границата си максимално на запад, за да прегърнат, как се казва, Карпатите и Одра, Висла, там, това, в смисъл, буквално те са предразположени към това да бъдат империалисти и да бъдат експанзионистична сила. Добре. Поради което е трудно да... Споменахте културния марксизъм. Да. Аз го наричам, то не е мой термин, но така възприемам и термина неомарксизъм. Искам и се да поразсъждавате в тази посока. Не е ли така? Включително и демократично мислещи хора, дори дясно демократично мислещи хора, в смисъл на класическия либерализъм да речем, смятат, че темата за културния марксизъм за България не е адекватна, по-скоро не е актуална, че тя е маргинална тема. Да, има такова нещо, то е по-скоро проблем в Щатите, най-вече Канада и в по-малка степен в Западна Европа, но в България не е толкова актуално. В същия смисъл обаче за мен други политически среди пък определят корупцията, темата за корупцията като маргинална, не толкова значима, разглеждана от 2-3 сайта, да речем Диво, един от тях или нещо труда. Вие, като кандидат в листа на една партия, която сякаш избягва да говори за корупцията и не приема корупцията като основен проблем на България, смятате ли, че корупцията първо съществува като проблем и второ, защо темата, примерно за джендерите, да речем, да е маргинална или да е водеща, а темата за корупцията да е маргинална и да не е водеща? Първо, корупцията е огромен проблем в България с огромни тежки последици за обществото ни. Второ, културният марксизъм и тези неща, за които вие говорите, джендерни и така нататък, към този момент не са се манифестирали като толкова сравнимо голям проблем в нашето общество. От тук нататък вече, това какво значи като теза? Да, това е факт. Това наблюдение, че корупцията в момента ни коства повече, отколкото културният марксизъм и неговите последствия в България към този етап, е факт. И от тук нататък какво правим? Казвам си в такъв случай, че трябва да се фокусираме само и да изградим изцяло базирана либерална десница срещу корупцията като основна фиксация и да загърбим това, тъй като то не е редно. Не. Културният марксизъм и нещата, които стигнаха тези стадии на Запад, се случиха с едно много, много бавно и много леко преместване на прозореца на Овъртън се получи натам. Посяха се семена, които пораснаха в продължение на десетилетия, за да стигне до почти необратими
положение в някои сфери. Първо, необратимо е да речем това, че вече въведаха закон в Канада, че ако детето ти не му признаеш алтернативният пол и не го вкараш на хормонална терапия до 14 годишна възраст, може да ти бъде де-факто отнет от службите. За да се стигне до там, се минава през един процес, който е много добре начертан. Ние искаме да спрем този процес в неговия зародиш. Единствено за това се фокусираме върху това нещо. Не защото ние смятаме, че в момента някой в България ще ни направи джендър и ще ни вземе децата от утре. Да, аз умишлено употребих тази дума, защото тя извън своя комичен, нали, контекст влезе, така придоби много силно обидно, нали, значение. Да. И едва ли на някой, ако трябва да бъде демонизиран, един начин да го сравниш с Певски. България значи гей, с това стана. Да. България се превърна в гей. И това както е най-обедния, да, за това използва гей, не е другата дума. Но да, идеята ми е, че върху това се фокусираме, за да не се стигне до там. А не защото си въобразяваме или защото твърдим на хората, че това е най-голям проблем в България. Има и неща, които като се почнат, те не могат да спрат просто като процес. Добре, разбирам, че сте на мнение, че корупцията е проблем за България. Тя това ще да кажа, може сега, да бъде борена отвън навътре, от Европейския парламент към. Не. Не. Аз ще изграда другата теза. Смисъл, ще да обясна, нали, казвам си директно, че едното е по-голям проблем за България от другото. Ние се бориме с другото, за да не се стигне до някакви, да не стане то катаклизъм. А за корупцията мнението ми е следното. И то е, вече тук ще разбуна много духовете в тези среди, които преди от тебе те гледат. Корупцията, аз твърда и мога да изградя консервативна теза за това, че тя е продукт историческо, културен и демографски на едно общество. Тя не е система. Тя е това, което едно общество, преминало през историята си, е изградило като норма, като възприятие и като включително просто идея за начина, по който работят институциите, администрацията и съществено фамилиарно, фамилно племенната структура в едно общество. Давам пример. Да, Байгано, например, давам пример. Илюстрация за това. Нашия, през последните 40 и през последните 70 години пътят на историческият между България и на Гърция се раздвоява на максимално. До 44-та с Гърция имаме почти еднакъв през последните няколко века исторически път, много близко културно и икономическо развитие, даже ние сме по-богати и по-развити 44-та от тях, и 44-та се променя. Те улучват големия късмет, не влиза там червената армия, не ги окупира, не ги съсипва, не им унищожава, не им разгонва фамилията, не им унищожава демографията, както на нас комунизма, не ги напълва с блокове, нямат разпада през 90-те, всичко. И резултатът какъв е? Те са колко десетилетия вече в Европейски съюз, колко време там са правени различни реформи, колко време там пътят им е корно различно от нашия. Резултатът е, че те в момента, към момента, нямат корупция, която е по-малка и на ниските и на високите етажи на властта. Защо? Защото културно-исторически нашия път в много по-голям план е еднакъв. В България, Румъния, Сърбия, Македония и Гърция. По някакъв начин е предопределено и ние. Аз съм не е предопределено, че винаги ще бъдем корумпирани. Ние ще се подобряваме на тези, в тази сфера. Но това ни е заложено културно. Не, на нас ни е заложено културно да бъдем по-корумпирани от Германия и Скандинавия и по-малко корумпирани, примерно от Централна Африка. Ние няма да станем никога толкова корумпирани, колкото Джибути. Но няма да станем колкото Швеция или Дания, според мен в нашия живот. Добре. Защото това не са неща, които могат да се оправят така с реформа по румънски модел, тази малка. А какво която би могло да допринесе? Добре, един бърз въпрос. Като евроскептик ли се определяте или като по-скоро еврооптимист, ако използваме тези леко демодирали вече изрази? Не. За да мина към втория въпрос, какво може да направи един евроскептик или еврооптимист за България отвън навътре? Разделението не е евроскептик и евроскептимизъм в момента. Какво? Разделението в момента е еврофедералист и човек, който поддържа либералния консенсус вътре в Европа. Евроскептик, такъв, който иска да унищожи Европейския съюз и примерно да дойде Евразийски съюз тук, и евро-реформисти. Разбирам. Евро-реформистите сме хората, които не одобряваме унищожаването на Европа и Европейския съюз, искаме да дойде примерно до Сирия или нещо друго тук. Тоест, но не поддържаме и либералния консенсус. Критичен сте към идеята за федерална Европа. И тук отново е много тънък въпрос. Къде и в кое? Примерно, контекста на въпроса, да, има добри примери. Штатите са не лоша федерация. Много. Швейцария, Германия, федеративна държава, устройство има. Това да се обединим континентално ниво в неща като външната защита на външните граници, обща отбрана, общи външни политика спрямо големите сили като Русия, САЩ, Китай, обща търговска политика, това е супер. Да се федерализираме до ниво държава, която държава определя общ бюджет и го раздава, разпределя в различните страни. Определя на върховен съд определени закони на национално равнище. Това е катастрофално. Това ще унищожи Европа. Добре. Аз смятам, че ние, които ни наричат евроскептици, всъщност сме евроинформати, се опитваме да спасим Европа. Защото Европейския съюз, не Европа, просто дори Европейския съюз, защото смятаме, че има толкова
колосални разлики в обществата в Европа, за разлика до тогава степен дори в Америка или в Швейцария, че ако ти ги насилиш да, да станат една държава и от, от едно централно място да се определят много неща, това ще счупи Съюза, а не то, ако стане така, както е сега. Добре, и все пак, още малко в тази посока ми се иска да, така да поговорим. Законодателство на централно ниво би било пагубно. Съгласен съм с логиката, че централизацията може да бъде опасна. Нали, колкото по-силно централизирана власт има, толкова повече според мен има тенденция тя да се превърне в авторитарна. Но да просъждаем малко в посока на това европейския прокурор. Той по-скоро полезен и ще бъде за България, отчитайки, че неговия ресор ще бъде, или нейния, ако бъде избрана Кьовеши, за, нали, за европрокурор, ще бъде разследване на злоупотреби с еврофондове и нарушения на ниво централен европейски бюджет, в смисъл международни, трансгранични ДДС, злоупотреби и така нататък. Идеята за европрокурор, как я вижда един млад, консервативно мислещ човек като вас? Ако стига ресора там, в тези технократски места, като корупцията, като как се използват еврофондовете, да, буквално неща, където няма политика и идеология, ами просто трябва да изчистим системата да, да работи по-функционално, може и да работи супер, може да помогне. Тоест, в този смисъл... Не съм експерт, за да ви кажа. Смисъл, отново това е тема, която е юридическа и юридическа, почитайте. Да. И да, да се правя на експерт, аз много мраза да говоря и да се правя на експерт в теми, които не, не разговаряме. Но ако е така, както си го, както го описа, ти, ако буквално може просто да максимално да, да следи къде, ще, къде се разпределят по-добре и къде се злоупотребяват, къде отива в някакви олигарси, къде отива по-скоро в правилната посока. Ако това прави, това занимава успешно, супер, нека и. Добре, т.е. в този смисъл, освен ниво обща отбрана, общи граници, в известен смисъл и някаква така федеративна логика в, право, в опазване на правото по отношение, да речем, на финансовите злоупотреби, нали, с евробюджета, са окей. Okay. Ами както виждаш, това и нещата, които аз изборих, могат да се определят в една обща категория, технократски неща. Добре, неща, които просто ни помагат да си пазим граница, защото това е просто техника, да си пазим фонда. Видях един спор на вашия колега в листата Ангел, Ангел Джембаски, с Радан Кънев. Спора беше по отношение на това, че санкциите срещу България, да го кажем така. Ако санкциите засягат... Кои санкции срещу България? Ми, нали имаше едно оплакване там на Светослав Малинов. От страна на Европа, когато се... В този смисъл санкции. Да, не, може би не използвам най-добрата думичка, най-добрия термин. Но въпросът ми е следния. Глобите мача беше, мача беха глоби. Глоби, нещо такова. Да. Наказание. Наказание. Най-общо казано. Най-наивно казано. Да. Ако говорим за необходимост от някакви действия по отношение на корупцията, ако се съгласим двамата, че европейският прокурор би могъл да бъде и позитивна личност, да играе позитивна роля по отношение на точно тези технократски неща, свързани с злоупотреби финансови, да речем, тогава един евродепутат български, редно ли е, допустимо ли би било, да речем, да пусне сигнал срещу финансови злоупотреби в България, което да доведе до някакви наказателни процедури срещу България? Разбирате ли въпроса? Разбирам въпроса. Трудно ми е отговорят много, защото става въпрос за експертиза на това как работят чисто институционално тези, тези наредби, които ако да се заслежда. Но, примерно, аз съм за това запламенът на лична отговорност. В смисъл, ако някой злоупотребява с еврофондове или по някакъв начин краде, логиката, както аз разбирам като човек, който не е юрист, е, че този човек трябва да лично да се заведе дело и да бъде пълно влезен в затвора. Ако държавата или европейския бюджет, включително, ако крадеш европейски бюджет, пак ти крадеш, пак ти си крадец, окей, влизи ти в затвора, ама не ощетява и държавата с милиони и милиарди, защото според мен, ето тук вече малко може би също ще се разграничим с действията си, с мненията си. Аз малко имам по-патриотарска позиция тук. България на дъното, България изчезва заради липсата си на, на буквално на, на, на жизнен стандарт, който да държи тук младите. Каквото може да вземем, каквото можем да направим, за да вдигнем стандарта, трябва да направим с всеки такива и не, не всеки ефа, ако ни ощетяват с милиарди заради някаква злоупотреба. Ако погледнем отечеството като едно семейство, да го кажем така, насилието в семейството, трябва ли да се, насилието и злоупотребите, не само приема мъжа бие жена си, но някакви злоупотреби в рамките на семейството, трябва ли да си останат вътрешно семейна работа или можем да споделим с нашите съседи, с нашите близки роднини, да речем сродници от съседния
апартамент или съседния етаж, или съседния вход по-скоро. То едно време било така, едно време хората са живели на такива разширени семейства и всъщност да, въпреки либералната, либералната идея, нали, колко мъркобесно е било преди модерната епоха, хората всъщност не са си били насилно третирали толкова жените и децата в семейството, защото действително съседната къща са били ледъците, чичуците и тъста и свата, и в момента, който ще има жена си, идва общественото мнение, много по-силен фактор. Идват и тебе те правят на нищо. Така че това е работило. Вече, когато става въпрос за национално, на национално ниво, както ти каза, нацията, тук влизаме в конфликт с това, с което започнахме тази тема. Може да започнахме темата с Вестфалия и че една нация сме възприели от Вестфалия насам, че тя е 100% суверенна. И тук вече хем се кефиме на тази идея, за да спрем примерно анексии и агресии от сорта на руската. Да. Хем също това, че казваме, абе, може би трябва да ни се бъркат във вътрешни тела, като става, ако вътре има вътре насилие в това семейство, съседите. Тези почват да се конфликтират. Според Вестфалия, 100% суверенна нация сме, която си гледа изцяло вътрешните неща и никой отвънка не мога да ни каже. От гледна точка на национализма, Шенген, еврозоната, вашето лично мнение и отношение по въпроса какво е, трябва ли България или не трябва и съответно защо? Отговорът ми отново с това, което казах малко по-рано, технократски въпроси, това не е толкова според мен политически. Ако за България е икономически изгодно да влезне в еврозоната, да възприеме еврото. И да възприеме еврото, трябва да го възприеме. Ако има достатъчно аргументи, че не е и че това е за по някакъв начин риск, не трябва. Има хора, които застават на двете поляните позиции по политическа и идеологическа линия. Да. Има едни вразици, които казват никога на еврото, защото ние без това искаме да се махнем от Европа и от НАТО и да върнем всичко. Никога. Запазете лева. Да, махаме го. Това 100% това е идеологическа позиция. Разбира. Има и други хора, които пък нашите десни кръгове, те са бесни западнофили, които са буквално същи като русофилите. Щом нещо от Европа и от Запада идва, то е прекрасно, ние трябва да го вземем, дори да ни вреди, само за да покажем, че сме в тази цивилизация и сме такова ли таковата на евразийца. Не, аз казвам, ако някой ми изкара аргументи достатъчно добри, че това е позитивно, ще го искам, ако ми изкара, че това ще навреди на икономиката или е заплаха в бъдещето, ще съм против. Искам и се да поговорим малко и лично. Ще задам следващия въпрос, да, без никакво намерение да ви обидя или провокирам в негативния смисъл. Слушай, аз мултикултурализма. Провали ли се или не, особено в контекст на това, че вашата листа, вие сте пример за това. България, Полша. Шварек сиди контрера. Велика, България, Куба, България, Полша и България, да, сиди... Сиди, мисля, че има еврейска книжка. Еврейска книжка, да речем Израел, най-общо казвам. Наслушах се на това. Него с това не. Супер много, да. Провали ли се мултикултурализъм в този да. Смисъл? И вие какъв патриотски националист? Български или полски? Аз съм български. И то български не граждански националист, а етнонационалист. И сега ще ти кажа, и да, мултикултуризъм се провали. И да, това няма нищо никакъв конфликт с това, че слушаш всички тези имена в листа на ВМРО. Какво е мултикултурализъм? Какво е като идея? В началото, когато започна масовата миграция през 50-те и 60-те години към Западна Европа, към Франция, към Германия, идеята беше, че ще бъдат асимилирани тези хора и дори в френската конституция беше заложена идеята в френското право за асимилация на тези хора. Някъде към 80-90-те години се обърна палачинката и казаха всъщност, виждайки, че няма как да бъдат асимилирани, а асимилация значи буквално не е интеграция, значи този човек Мохамед бин Салам става, сина му става Луи Еди кой си и вече примерно атеист или християнин. Това е асимилация, напълно коренна промяна на идентичността на този човек. И към около 90-те години някъде възприеха идеята за мултикултуризъм. Не може да ги асимилираме, но ще ги интегрираме и в нашата държава ще живеят няколко големи култури. Yeah. Примерно ще има култура, която е френска, британска, арабска. Капсулирани за това. Това е мултикултуризъм. То е демографска балканизация на общество. В едно общество да няма 85% етнически българи, а да има 25% българи, 32% примерно роми, 15% поляци и така нататък. Това е мултикултуризъм. Това ние също това се противопоставяме като се противопоставяме на мултикултуризъм. И аз не желая примерно България да има 50% поляци или кубинци или евреи. Аз към България да има 80-90% етнически българи, които са християни или атеисти. Това не пречи на това ти да бъдеш от смесен брак, примерно, като аз, или като Карлос, или който да било. И същевременно, като си от смесен брак, да осъзнаваш, че това в държавата ти и демографията да се разцепи на 10 сегмента по 10% е опасно. Добре, айде още малко да просъждаваме в тази посока. Примерите, които аз бих посочил като добри, са да речем отново Щатите, We the People. Там нацията е гражданската нация. Грешен пример. Германия също по-скоро от етническа върви към гражданска нация. Да. Тоест,
убедете ме защо нацията трябва да бъде етническа, особено в България, където имаме много сериозно, нали, как да ги нарека сега, ако кажа нали, етническа група, да речем, не малцинство, защото по закон и по конституция ние нямаме малцинства, но нали, българо-мухамеданите, турците, нали, мюсюлманите, циганите дори ако щеш, защо трябва да е етническа и с какво това няма да наруши фундаментални базиси, човешки права, правото на самоопределение и така нататък. И не само то, спрямо концепция за гражданска нация, т.е. всички български граждани, носители на български паспорт, да се придържат към, примерно, законите на тази държава. Не е това гражданската нация и етническата нация. Ние сме етническа нация. Т.е. етническа нация значи следното нещо. Да. Една нация, в която един етнос преобладава доминантно, т.е. примерно над 2/3 или 3/4 от населението принадлежат на един етнос, който етнос дава езика и името си, етнонима си на държавата, неговият език и неговата история се преподават в училищата, той просто буквално залага рамката на тази държава и облика й, а това, че има още 10 или 15 или може би 20% други хора, други етноси, които имат пълни граждански права, е напълно нормално за една етнонация и не противоречи. Етнонацията, това не е нацизъм, да търсиш да избиеш всички малцинства и да превърнеш една 100% българска. Просто имаш една стабилност в държавата, защото 80 и няколко процента от населението са към един етнос и затова няма спор кой език да бъде обществен, кой да се учи в училищата, чия история да бъде учена в училищата и така нататък. Не, тук е България, вие си живеете 15-20% като мен етнически малцинства, но си знаете, че това тази държава е етнонация, т.е. тя носи името, езика и културата, историята на водещият етнос, българите. Това е етнонация. По този логика САЩ е създадена като етнонация също. Да. От бели англосаксонски протестанти. И тя през цялата си последните 150 години практически запазва между 78 беше най-ниско и 93% стабилната група на бели християни, които са мнозинство и те определят почти всичко в тази държава. Мнозинство, които бели християни, които говорят английски език, като не знам, като майчин. Няма да си спечелите правни проблеми с подобно разсъждение, ако бяхте американец в Вашингтон. 100% ще си такова ми, впрочем и в Брюксел може да си такова. И в Брюксел мога да си имам проблеми с такива неща. А на Македония тогава, да не я детектираме. Нека само да си довърша аргумента. За това мити, че Америка винаги била каквато сега тръгва да става. За първи път в историята тръгва да става с три основни големи идентичности, групи демографски, които се конкурират. Афроамериканци, бели и латиноси. До сега, последните 150 години, тя там винаги, ако погледнете статистиката, е имала една главна група. Бели християни, които говорят английски език. Германия също винаги е била една нация. В момента върви към това да стане отново разделена, т.е. за първи път разделена по този начин. И според мен няма да завърши това. Добре. Нали, аз това, че не възразявам, не означава, че съгласявам с всичко. Просто, трябва да минем през максимално. Не, едно на ръка, но не и да влезе в спор, защото ще се загубим от същността на разговора. Ще избягваме много вече. Северна Македония да я третираме ли тогава също като етнонация? Северна Македония е напълно изкуствен конфликт, изкуствен конструкт, създан от Югослав, от Коминтерн в началото още през 20-30 години, после от Югославия, съставен от една автономно етническо мнозинство българи, на които е било промит мозъка да бъдат македонци, има малцинство албанци. Не знам каква нация са те. Те не са нация поначало, те са държава. Задава въпроса като преходен към същността, нали, на въпроса, и може би с това да се ориентираме и към приключване, така гледам, че вече отиваме към 30 минути разговор, което е така максимума. Гледаем максимум на моя формат. Какви лични неща, там консерватори, момчетата, моите консерватори. Сега само лични говорим. Не бе такива да се едно, вие проправителствени сте, давали се пари, всичките такива. Аз очаквах такива, сеща се, неудобни въпроси, тежки. Аз пък си мисля, че тези политически въпроси са много по-неудобни от популистския въпрос. Това ми е супер комфортно и удобно. Мен не ме интересува, знам кой плаща кампанията, ВМРО е партия със субсидия, най-малкото ни те участват финансово в кампанията. За мен това е ясно и тези брошури и така нататък. Предполагам, че консерватор кръга също имат някакво участие. Така ли имате някакво участие финансово? Даже на обратното изцяло е на консерватор кръга. Още по-добре, да речем прекрасно, защото не бих възприял. Лично аз в личен план имам задръжки да се асоциирам с ВМРО. И същността на въпроса по отношение на ВМРО, два въпроса всъщност. Първият. Вчера мой гост беше Веселин Дробенов, Веско Дробенов, който е мой приятел. Ако не сте гледали видеото, го изгледайте, интересен разказ разказа за неговия прат Чичо, прат дядушка го нарека, Дине Дробенов, който е един от видните активисти на ВМРО, ранното ВМРО. Той разказа един много интересен вътрешно партиен, той го нарече братоубийствен период, в който хората около Янесън. Не ви карам да коментират историческите факти, логиката на нещата.
Яне Сандански, хората около него предават част от своите съпартийци тогава и именно отклоняват България, организацията, пардон, и отклоняват точно в тази посока, в която вие казвате, комунистическата, коминтерна и така нататък, като идеология, социалистическата. Не е ли това, не ви ли причинява някакъв дискомфорт, да го кажем така, да бъдете в листата на партия, която е преминала през такъв период в своето улевяване от дясноцентристска дясна към лява социалистическа дори в някакви отношения, по отношение на това, че и по отношение на това, че примерно това лице е на Яне Сандански, Весо го нарече семейството, цитирам неговите думи, че го има него за не мародера, нещо като разбойник, такъв да, лично, да. Нали, пътен разбойник, нали, горски разбойник, по-не точен термин. Малко, как го кажа, патриотизма върви ли ръка за ръка с този предателски в някакъв степен, ако приема неговите думи за верни? Разбирам. Два отговора имам тук на база на това, кой път ще приеме като логика. Първият е, на мен постоянно ми се дават алтернативни, различаващи, конфронтиращи се аргументи защо ВМРО е лошо и неавтентично. Едни казват, не твоето, ами ми казват редовно, ВМРО изобщо е нещо нов конструкт от 90-те на Карла Качанов, в който няма нищо общо с точно тази история от преди. Има един по-рано. Те ми казват, това е фейк, това е създадено през 90-те от Карла Качанов, това няма нищо общо с ВМРО, с онази. ВМРО. Сега ти ми казваш, има общо и не те ли е срам заради тогавашната история. Не, не, не те ли е срам, как се чувствам? И те и двете нали са негативни, и двете са, ако приема едното, да, нали, що съм ВМРО, защото той ефект, но няма общо с преди това. Ако приема пък това, защо той има Яне Сандански? Всяка една организация, която преживее, според мен, повече от 3 месеца, камо ли от 30 години или от 100 години, насъбира негативи, насъбира предатели и насъбира лоши неща, с които тебе някой ще ти ги извади, някой ден ще ти каже ти що си там при тия. О, да, нека тогава правим на всеки 2 години новите формации. Нека всеки 2 години има нова Ръвта република и нова това е за да сме чисти и да, да няма нищо. Okay. Няма как. Идеята за патриотизма и държавна сигурност. Не мога да разбира този въпрос. Кара Качанов, нали, потомствени връзки има с структурите на държавна сигурност. В листата, освен вас, вие не сте, но покрай вас има още двама. Съм млад, да. Млад, така е, малък ще кажа. Млад и зелен. Очаквам го от определени среди и скоро да кажете, че Парик има агентур домино. Това ли ти го чакам? Аз няма да го кажа. Е, то аз не съм бил роден, аз съм 91-во роден. Но... Да, в смисъл, аз не хвърлям обвинение просто така. Но има още двама души, нали, освен лидера на партията, които са с агентур домино. Де се, кога и как се трансформираха в така, сътрудници на държавна сигурност в хора с патриотични убеждения? Има ли значение кой какво прави или къде се намира? Защото в момента хората ми казват, определени хора ми казват, ти като си част от тази листа и защото като си част от политическия живот на България поначало, ти вече си мръсен и ти никога повече няма да бъдеш морално чист, както сме ние. Без значение ти лично какво си направил. Аз мога да направя някакви добри неща, но щом съм в тази система или защото съм влезнал в политическия живот на България, вече съм мръсен. Това го отвърна. Ако аз това го отвърна и казвам, не, не чакайте, трябва да видите аз какво лично съм направил, следователно не мога да си противореча на това мнение, когато кажа, ако няма да гледам лично какво е направил човек в онези времена, аз ще кажа, той ще не бил част от тази система, той вече е мръсен и трябва да бъде обесен. Какво е направил конкретно, кой донос, срещу кого е написал Каракачанов? Когато някой ми даде в ръката и аз видя написан е донос, съсипан е живот, а не е хубаво да работи нещо за Македонията, защото тогава не знаете, има брат в позицията на България спрямо, на режимът ни спрямо Македония, започва да се борят с македонизма, нещо е хубаво, аз съм окей режимът ни, дори социалистически да се бори с македонизма и с идеята за македонска нация. Ако той това го е правил, ще е бил супер мод, той бил на 20 няколко години, и аз мисля, че няколко месеца стои в тези служби, защото след това пада режимът, той 89 май до не знам кога е в ДС. Буквално някакво дете на 20 няколко години за няколко месеца, половин година е стоял в някаква организация, където е занимавал с Македония. Това ли е случая? Или случая е опасен агент, пишеш донос и следяш хората и пращаш ги в затвори. Ако това е случая, изчезвам. Няма да ме видя. Да, разбирам. Но някакво... аз не съм видял факта да е това. Мен ми е обяснено, че е другото. И да, затова аз не бих тръгнал разговора да го води в тази посока, защото предпочитам да го проведа с него и с конкретния човек, да речем, в случая с Каракачанов, но питате, според мен беше важно да вашето мнение по въпроса какво беше, да разбирам. И по-рано в разговора, като говорихме за кривеш или как също, за аз гледам, искам да търся личната отговорност на хората. Ако някой лично направи престъпление, отивате и го вкарате в него в затвор. Ако някой лично е писал доноси, довиждане на този човек. Ако някой не е писал доноси, не е правил престъпление, само се обвързва, примерно, името да. С някаква структура. Тоест, необходимо е да има някакъв период и процес на така, оценка на историята, през какъвто България, според мен, за съжаление, не премина през тези. Това просто трябва индивидуално да се разглежда всеки случай.
и да ни кажете, този човек е лош, защото е направил какво? Има няколко исторически примера за лустрация и денацификация. България не премина през лустрация, не премина през декомунизация. Костов, защо се обяви против лустрацията на време? Да, защо продаде ВГА Балкан? Нека да не конкретизираме, не съм защитник, но историческа оценка на тези 30 години по отношение на това, че България не премина през декомунизация и през лустрация. И деидеологизация по отношение на комунизация. Най-много ми се щеше България да премине през пъти, по който ето сега тук ще кажа тето готова, но и с полските корени, веднага си даде като пример една от държавите. Но ако България беше премина примерно през реформите на Балцаровите, този тип реформи от началото, може да видите истински какво ще вкарва тия реформи 89-та година и веднага започва да влиза в рецесия следващите 4 години, за разлика от България, от Русия, от новата тъмносъзнание от Украина, които още малко растат, обаче следващия момент, вече 96-97-та, Полша почва да се изстрелва и има само растеж икономически заради тези реформи, 89-та, а в България и в Русия се случва другото. Ако бяхме преминали без този път, според мен щяхме да бъдем в момента и ние развита икономика и развита държава, каквато е, каквато стана Полша. Но това не отговори на въпроса, положителна или отрицателна оценката ви на това, че България не премина реално през декомунизация и лустрация. Негативна, в смисъл негативна. Особено пък в сфери като образованието е катастрофално според мен това, че ние 20-30 години не казвам истината за комунизма. Ето за македонизацията, за това как Георги Димитров наложи македонизацията в Пиринско и така нататък. Тези неща са 30 години не се учат в училищата и не се казват публично според мен. Този тип декомунизация беше абсолютно категорично нужно. Какво пропуснах? Нещо по едно време се така ме поправи. Аз се пошегувах. Нещо ето. Ти си водиш края на разговора. Какво, за какво не говорихме? Ами за какво не говорихме? Много, супер много неща не говорим. Аз това, което ще правя, най-важното. Не, защото те неща според мен не са важни. Аз просто ги очаквах. Орбан малко. Е, правилно Орбан, да, Орбан, който е супер, според мен, е важен в самата Унгария и има позитивна консервативна роля в НЕП, обаче пък има отвратителна позиция спрямо Македония. И е подкрепя Груевски. И сега какво правим? Това са такива капани, които те нас ни вкарват, хората питат, ама не мога да ги свърша. Искам да го разширя малко въпроса тогава, щом стана дума за Орбан. Тези, също него така, основните обвинения за това, че овладява съдебна система, че намалява демокрацията като цяло, доколко те са адекватни? Така ли е това? И така в някои моменти, но те много често си бият по собствената теза, когато изкарат грешните аргументи, абсурдните аргументи. Аз съм чел тези доклади, които изкараха там 17 страници срещу него. Има неща, които са валидни и в следващия момент те засипат и добавят 15 други пълни глупости, които просто им отслабват им тезата. Ако ще правиш нещо, ако ще критикуваш някой и ще го, обрисуваш като лош, абе направи го като хората, защото иначе го лекваш ти. И това в България го вижда много често. Предполагам, че вашето семейство политическо не е НЕП, но все пак санкция на НЕП спрямо партията на Орбан. Това би било прекрасно, защото би го изкарала от НЕП и би го вкарала при нас, където би желал да бъде. Окей. Брекзит. Чувал съм ви да се отнасяте критично, с което аз съм склонен да съгласа в някаква степен, че би било добре за европейските консерватори, ако британските такива, които вие ги нарекате, ако не греша предатели или нещо доста негативно беше. Не предатели, те са просто тежки либерални подписани хора, които се правят на консерватори. Брекзит е добър, защото има шанс британските консерватори, които вие казвате, че така са ляво-либерално, нали, олевяли доста, или е лош, защото е реална намеса на Руската федерация в един вътрешно-политически акт, какъвто е референдумът в Великобритания. Ето ти си много силно запознат и срещу Русия. Искаш ти да ти продам Брексит. Изкарваме от Европейския съюз, Лондон напълнил се с всичките руски олигарси. Ето, прекрасно. Добре, окей, а България... Изразваме псевдоконсервативния тумор. Точно това беше тема на псевдоконсервативния тумор. Хем изразваме острова на руските олигарси. Добре, а България овладяна почти цяло от руски мръсни пари и олигарси в някаква степен. Изкарваме ли от Европейския съюз? Ми това не е вярно. Айде сега стига да сме преувеличавали. Половината корпорации тук, включително тия, в които аз работя, са американски огромни корпорации, прекрасни, които вкарват милиарди и които не са овладяли икономиката ни в места като земеделието. Аз лично познавам хора, които притежават големи части от земеделието, които нямат нищо с Русия. Не сме толкова. Специално в енергийния сектор в България. Добре, този енергия. Примерно Естония също си внася 100%.
100% тя е зависима енергийно от Русия, а една държава, която е изчистила всичките руски намеси вътре в самото общество и просперира. Просто обаче, това им дава сила, че изчистила. Ама не, просто географски определени държави са зависими към момента от руската енергетика. И чудесно! Това ме навежда мисълта за моето интервю с Тимоти Снайдер, който каза точно това. Вашите думи, само че е малко в по-така общ контекст, казах малко по-различен, нека го кажем. Той говореше за националните държави и за илюзията, и негови думи са това, илюзията за възможността да съществува самостоятелно национална държава, особено малка. Айде, не малка, защото България, сравнена с другите европейски страни, не е толкова малка, но слаба държава, да го кажем така. Без тя да попадне рано или късно под влияние на друг субект. В случая с България, ние очевидно сме минавали през силна зависимост от Руската империя, после от Съветския съюз. Сега обаче, ако говорим за такава национална държава българска, не е ли логично да разсъждаваме също в този смисъл, че е добре да сме с друг равноправни, друг голям партньор, равноправни и силни партньори, нали, приятелски отношения, семейство, както го нарекохме по-рано в разговор европейското, отколкото да сме по-скоро изложени на риска да сме отново да попаднем под зависимост от руските криминални... Разбира се, нали, затова подкрепям съществуването на Европейския съюз и той да е силен и да го има, а не да се разпадне и да влезе непременно пак в руската орбита. Мисля, че това е един прекрасен финал на нашия разговор. Много благодаря за този разговор.